Ами ако сметките за ток могат не просто да намалеят, а дори да се печели от слънцето. Една съвсем нова програма за финансиране прави точно това напълно възможно за малкия и среден бизнес в България. Днес ще разгледаме в детайли как точно може да се използва тази възможност за инвестиция в слънчева енергия и, разбира се, в енергийна независимост. Нека да започнем с най-важното число тук. Над 141 милиона лева. Да, точно така. Това е общият бюджет, който е заделен по програмата. И нека си го кажем направо, това е наистина сериозен ресурс. Не говорим за поредната малка инициатива, а за една наистина мащабна възможност за предприятията в определени региони да направят една голяма крачка напред. Добре, за да е всичко максимално ясно, ще разгледаме няколко основни неща. Първо, за кого всъщност е тази програма? После, какво точно може да се финансира? Разбира се, колко пари могат да се получат и накрая, какви са, така да се каже, правилата на играта. Да започваме. И така, първият въпрос – кой и къде може да кандидатства? Това е може би най-важната част в началото, защото тук са първите и най-сериозни филтри. Още със следващите няколко точки ще стане ясно дали тази програма е подходяща за един бизнес или не. Първият филтър е изцяло географски. Значи местоположението е абсолютно ключово тук, защото обхватът е много строго определен. Хайде да видим кои точно са тези територии. Значи, говорим за областите Перник, Кюстендил и Стара Загора. Към тях се добавят и 10 общини около така нареченият Маришки басейн. Това включва места като Сливен, Ямбол, Хасково и Димитровград. Така че това е първото и най-важно нещо. Бизнесът трябва реално, физически да работи в някои от тези зони. Добре, ако местоположението е окей, имаме още няколко критерия. Първо, кандидатите трябва да са регистрирани търговци или пък кооперации. Второ, трябва да попават в категорията микро, малко или средно предприятие. И трето, и това е много важно, трябва вече да имат установен работещ бизнес там. Не просто идея, а действащ бизнес. И само за да сме напълно наясно, като казваме МСП, имаме предвид микро, малки и средни предприятия. Това не е нещо сложно, дефиницията си идва направо от закона и се базира на неща като брой служители и годишен оборот. Всяка фирма много лесно може да провери в коя категория попада. Тук обаче има още един важен филтър, този път финансов. Говорим за минимални приходи от продажби за миналата година. Ами за микропредприятие прагът е поне 100 000 лева. За малко предприятие скача на 250 000, а за средно цели 800 000 лева. Идеята за това, разбира се, е да се гарантира, че кандидатите са стабилни, работещи бизнеси. Добре, да приемем, че една фирма покрива всички тези критерии. Какво следва? Ами, следващия голям въпрос е за какво точно могат да се вземат пари. И тук програмата е доста интересна, защото предлага два напълно различни пътя за инвестиция. Основното, което трябва да се знае, е, че програмата финансира изграждането на изцяло нови фотоволтаични системи. И тук идва едно голямо «и». Всяка система задължително трябва да върви в комплекс със съоръжение за съхранение на енергия. С други думи, батерии. Няма как да се кандидатства само за панели, двете неща са вързани. И ето ги двата пътя, които са много ясно разграничени. Първият, компонент 1, е за тези, които търсят енергийна независимост, т.е. произвеждат ток за собствените си нужди. Тук таванът е 1 мегаватт мощност и е достъпен във всички допустими региони. Компонент 2 пък е за по-амбициозните, тези, които искат буквално да превърнат слънцето в бизнес, т.е. да произвеждат енергия за продажба. Там мощността е до 5 мегавата, но забележете, това е възможно само в района на Стара Загора. И понеже батериите са толкова важна част, има и много ясни правила за тях. Минималният им капацитет трябва да може да съхрани 100% от мощността на цялата система за 1 час. Обаче тук програмата е доста гъвкава. Например, може да се сложи батерия, която съхранява 50% от мощността, но за 2 часа, или пък 25% за 4 часа. Важното е да се постигне този баланс. И сега стигаме до частта, която вероятно интересува всички най-много – парите. Колко точно безвъзмездно финансиране може да се получи и каква част от инвестицията трябва да дойде от самия кандидат? Да видим първо компонент 1, този за собствено потребление. Тук таванът за микро и малките предприятия е половин милион лева. За средните обаче сумата скача значително. Говорим за до 3 милиона лева безвъзмездна помощ. Разликата е сериозна. При компонент 2
където вече говорим за продажба на енергия и по-големи проекти, сумите са, доста по-внушителни. Минималната помощ започва от 300 000 лева, но максималната може да стигне до цели 6,5 милиона лева. И това важи за всички – микро, малки и средни предприятия. Добре, но как се разделя сметката? Стандартно, за микро и малките предприятия, безвъзмездната помощ покрива до 65% от всички допустими разходи, което разбира се означава, че кандидата трябва да осигури останалите 35% като собствен принос. За средните предприятия процента на помощта е малко по-нисък. И така, преди финала е време да погледнем и малко в дребния шрифт. Има няколко наистина ключови правила и някои ограничения, които всеки трябва да знае, защото те могат да се окажат решаващи за успеха на един проект. Първо, трябва да е ясно, че програмата не е за абсолютно всички. Има цели сектори, които са изключени. Например, бизнеси в селското, горското и рибното стопанство не могат да кандидатстват. Същото важи и за производители на тютюневи изделия и някои специфични преработватели на храни. Има и две други важни правила. Не може да се получава двойно финансиране за едни и същи дейности и ако няколко фирми са свързани, те могат да подадат само един общ проект. И сега, внимание! Едно наистина важно правило, което се отнася специално за компонент 1. Енергията, която се произвежда за собствени нужди, няма право да се продава. И този период е 3 години след като проектът бъде окончателно приключен и платен. Това е много сериозен ангажимент и е начин да се гарантира, че парите се използват точно по предназначение. Добре, и какви са първите практически стъпки? Първо, трябва да се докаже собственост върху имота или сградата, или поне учредено право на строеж. Под наем не става. Второ, още на етап кандидатстване се изисква идеен технически проект. Трето, фирмата трябва да е, както се казва, чиста, без да е в несъстоятелност, без големи данъчни задължения. И четвърто, трябва да има ясен план как проектът ще се изпълни в договорения срок. И в крайна сметка, каква е голямата картина зад всичко това? Целта всъщност е двойна. От една страна да се даде един сериозен тласък на икономиката в тези конкретни региони и от друга, разбира се, да се ускори преходът към по-чиста енергия, като се даде на бизнеса един много мощен инструмент – ключът към енергийната независимост. И нека завършим с един въпрос, който си струва да се обмисли. Едно е да се намалят сметките за ток, това е ясно. Но въпросът е, как постигането на пълна енергийна независимост може да промени из основи бъдещето на един бизнес в тези региони? Защото тук не говорим просто за спестяване на разходи, а за една истинска фундаментална трансформация.